Здравейте хора, аз съм Раси и днес играем GTA с Юсейн. Къде си, Юсейн? И аз не знам. Как така не знаеш? Аз си карам колата по... Не знам. Аз си карам колата по главния път. И много бързо я карам. Ти ли ми прати тъпа? Да. Чакай, оставихте назад. Ела тук, да те прегазя. Хлак. Извинявай. Ставай, ай, качвай се. Карай. Аз така ще... Щом така искаш? Ти си легнал като мъртъв. Не казвай, че не съм те предупредил. Добре. Ау. Чакай, не стана. Поправим си колата. И така, хора, днес просто решихме да снимаме клип на GTA. Не мисля, че ще е с много серии. Къде си е? Ау, колата ми. Тук съм. Ау, колата ми. Отиде на махалата. Качвай се. Няма. Качвай се, айди. Тръгвам, аз съм много бърз. Няма да успееш да ме минеш. Затова ти казвам. Ела, намерих влак. Не остави. Айде, толкова си главен, сега тебе ли ще чакам 2 часа? Още не можеш да караш коли. Ти айде, следвай ме. Следвам те. Аз не съм там. И съм по-бърз от теб. Какво да правя? Ти си по пустинята. И аз какво да правя? Напиши вино и да се напием. Добре. И ти пиши. Аз написах вече. ОМГ. Не си виждам какво държа в ръката. Не те виждам. Аз не виждам, караш като... Видяхте. Аз карам като... Не бе, какво става тук? Нищо не виждам направо. Хора, гледате как ми се клати екрана. Затова гледай, сега ще карам само напред. И какво прави колата? Гледай. Не там. Не на там. Не. Ето да. Не на там. Да не правим катастрофа. Не, ти къде си? Аз съм на Йола. Аз карам като безумял. Хора, и това беше демонстрация само. И чао от нас. Кажи чао, Сен.